химнографът и подякон протопсалт Аргир Малчев, гост в студиото на Пловдивска православна телевизия в предаването «Вяра и знание». Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването «Вяра и знание», което излъчваме от студиото на Пловдивската православна телевизия. Днес съм поканила господин Аргир Малчев, протопсалт и подякон. Той се занимава с църковна музика от много години. Предал е знанията и уменията си на много ученици. Здравейте, господин Малчев. Много се радвам, че вие успяхте да отделите част от времето си, за да присъствате тук при нас. И ще започна с един традиционен въпрос. Разкажете ни нещо за вашия живот. Преди да започнем, нали така, да ви кажа своите биографични данни и т.н., нека да кажем молитвата, нали, Отче наш. Отче наш, иже сия небесех, да свети ся имя Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни дажда днес, и остави нам дълги наши, якоже и ми оставляем дължиком нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Да. Роден съм в Пловдив на 10 септември 1933 година. От гръцко семейство, баща и майка от гръцки произход. И разбира се, имам една сестра и сме изучили много добре гръцки език, писмено и устно, което ми помогна, разбира се, след това, като, нали, постъпих в различните там научни заведения, да превеждам пилото ноти, било това най-различни такива, нали, жития на свети и т.н. И сега продължавам по този начин. Сам това ви казвам за няколко думи. Първото си, нали, образование първоначално получих в Френския мъжки колеж тук в Пловдив. Много затвориха тогава и постъпих в Пловдивската гимназия на времето, нали. И след това завърших и постъпих в агрономическия факултет в Пловдив през 1952 година. Като завърших след 4 години, нали, с званието агроном. След което, нали, постъпих и в музикалното училище тук в Пловдив, като извареден ученик, с цигулката. Али, завърших 4 годишният курс извареден ученик и бех учител 4 години по цигулка, преподавател. След това на 20 март 1964 година започнах да уча пеенето и църковната музика в параклиса Свети цар Борис, тук в Зоографското подворие. И напредвайки много бързо, тъй като знаех нотите, нали така, на 30 септември 1964 година в храма Света Марина тук от епископ Варлам бях постриган за и подякон. След време постъпих в Бачковския манастир като послушник, певец и подякон и екскурзовод. За една година, след което, нали, пак като и подякон певец
отивам в храма Света Богородица Успение в Асеновград, където за кратко време бях певец. След това пак се връщам в Бачковския манастир, за да усъвършенствам, така да се каже, и пението, и четенето. И там, нали, пак с същите такива, нали, длъжности, и вече научил добре църковното пеене, преминах като певец и подях в храма Свето Благовещение в Асеновград, където съм пял 10 години. След което постъпих в храма Света Троица вече 20 години, както съм там, нали. Бях на специализация в Гърция, Атена, за 2 години. И завърших там висша духовна школа в Атена, която се нарича Одион, Атенон. По църковно пеели и много други, нали, така, певчески духовни предмети по професията ни. При едни от най-известните професори там, Спирос Перистерис и Евангелос Джелас. Завършвайки с отличен успех. Това е, така да се каже, нали, моето образование. Пътя, по който сте минал. Да, съм минал в образованието. Наред с песнопението в храма, започнах да се занимавам с превеждане и писане на църковни песнопения, които донесах от Гърция и които тук не намираме ние. Не са преведени някои от тях. И това е като допълнение, нали така, на някои неща, които нямаме ние тук. И така, нали, че, така да се каже, преведах много неща от Възкресника, вечерната, утрената и някои неща, които се пеят в Света гора. Монасите там. Нали? Където, както знаем, имаме много касети и слушаме постоянно, нали, така, тяхното пеене. И по такъв начин, полека-полека, нали, така, съм направил възкресник, нали, вечерня и утрена. Разбрахте ли? Които съм ги написал саморъчно, нали, на ръка. И още не са издадени тези неща. Един ден може да излезат за бъдеще. Постепенно ми се яви в мен, нали, желанието да напиша служби на някои светии. Размахте ли? Yeah. Първата служба, с която го написах, това беше на свети Емилиан Доростолски. Разбрахте. След това на 38 пловдивските мъченици. След това на свети Ерм, по-нататък светите баташки мъченици, нали, и другите. Нали. И много се зарадвах, когато, нали, като ги занесвах тези служби при отец Арсений, той ми каза, че, нали, митрополит Николай ме възпроизвежда като химнограф. Аз много се зарадвах за това, нали, въпреки че това нещо е много трудно, но все пак полека-полека човек, нали, с знание, с това е едно труд. Признание за вашия труд. Да, ли, полека-полека, нали, постигнах, нали, тези неща. Както знаете, той ме награди в ден Никулден, миналата година, с ордена Свети Свети Кирил и Методий, първа степен.
какво би била нашата молитва, нашата света служба и особено Божествената света литургия през църковното пеене. Църковното пеене е едно много значимо свещено литургическо изкуство. Всяко е дихание да хвалит Господа, пребъдвайки в молитва и пеене на псалми. Издревле и до днес християните общуват с Бога. Древното църковно пеене умилява душата. То подпомага молитвата. Когато е произнесено със сърцето, то достига до Бога. Благодаря на Бога, че е дал благодата на велик талант. Изляла е щедро в душата и сърцето, в съзнанието, в живота, труда и усилията на господин Аргир Малчев, протопсалтът на Пловдивска света митрополия, който, уверявам ви, целият си живот е посветил на химнотворческото изкуство, на украсата на светата служба със сладкопение, който е навлязал до съвършенство в дълбините на певческото литургично изкуство. Ето защо по решение на Светия Синод на Българската православна църква за неговият съществен допринос в живота на църквата, в богослужебния живот на църквата и по-конкретно в певческото църковно изкуство, в знак на внимание за църковни заслуги, връчва на протопсалт Аргир Сотиров Малчев орденът на Българската православна църква Свети Свети Кирил и Методий първа степен, председател на Светия Синод, неофит, патриарх български. Честито, господин протопсалт! С думите на великия псалмопев и пророк и цар Давид ще изкажа архипастирски благослов и благопожелание. Пейте и възпявайте Бога, докле съществувате. На много е и блага е лета и нека му бъде благоприятна вашата песен. Амин. За вашия труд. Вие сте изминал дълъг път и то все посветен на църквата. Да. Нещо, което е много добро и показателно за вярата. Още от малък съм в църквата. Още от малък съм в църквата, като малко момче. Всеки неделя съм в църквата. Нали, отивал съм, разбира се, на училище, обаче през другото време, неделя, дойде ли, аз съм в църквата. И помагам там. Нали, така. Давал съм, нали, на това кадилницата, свещника сме носили и т.н. Можем да кажем, че вашия живот е буквално отдаден на църквата, на служение. Да. Защото всичко това, което казвате, това е един плодотворен труд, нещо, което е плодоносно, нещо, което ще оставите след себе си и наистина това, което сте направили, да бъде въведено и тези служби, всичко това, което сте направили, да влезе в употреба. Те са написани, някои ги има написани вече, да. Издадени в голямата книга, българските свети и дето има там. Госпожа Любенова ни беше на гости в студиото, с нея да. Също разговарихме за нейното творчество и за книгите, които са издадени. Тя също спомена вашето име като един човек, който е бил до нея и е помогнал за житията на светиите. Привеждали сте също от източници. Така че да. Ние разгледахме книгите и там също имате немалка заслуга. Еми, вижте какво сега, нали, аз имам такива книги, донесени от Гърция и от другаде. И тук в библиотеките ги имам, а всекой не може да ги разбере.
И там са написани, нали, така, житията на някои светии, на които имаме само името, а не знаем нищо за тях. Да. И тя се зарадва много, разбира се, и затова така не. Ма това е също един много голям труд. Да. Ние разгледахме някои произведения, нейни, тя спомена, че вие също неотъчно сте бил до нея, много сте й помогнали, но това, което видяхме, е един много голям труд. Жития на свети, и то в стихотворна форма. Тя с стихотворната форма се е писала тях. Да. Става въпрос за текста. От вие което помагате, черпи, нали, се, така, да, да може да пише. Да, и пише. Да. Така, така, книги, които сме издали, нали, така съм взял, това са Приятния псалтир. Нали, двата канона на Света Богородица. Малък и голям канон. Те се пеят през постите. Света Богородица, когато имаме, нали, преди... Богородичния пост. След това на други имаме първи и втори том на Псалтикиния триот. Нали, така, в това писане, в това набиране, така да се каже, на материала, е помогнал много и този Борис, вие го познавали, той да. Пей тук, нали, така. Да. Той от Пазарджик, не той. Така. И в момента сега, в момента, нали, така, превеждам някои служби от гръцки на църковно-славянски, то, нали, така, на служби, написани на гръцки език на български светии. Да. Разбрахте? Има един химнограф, нали, така, в Гърция, много известен. Той се почина в Света гора. Той е написал извънредно много служби. И понеже намерих там, че има един Анастасий Струмишки. Да. Разбрахте? И получих тази служба, нали, донесаха ми я. И аз се приведах. Направих им на църковно-славянски. От гръцки на църковно-славянски. Много трудно, не, защото той не е такъв език, който говори ми, ами, нали, катаревоза, като се казва, нали, старогръцки. Друга служба има много интересна, намерихме на свети Михаил Воин Българин, написана, нали, на старобългарски език. Нали, аз се направих на църковно-славянски език, за да може да се пее в църква. Да, да, за да може да влезе в употреба. Но не е издадена тази още. Не са издадени тези неща. Разбрахте ме. Нито е, нито на този, на Струмишкия, нито на два, и на други на такива. Разбрахте ме. С това се занимаваме сега. Да, сега е по-настоящем. Да. Това ви е труда. Да. Да, еми това. С това се занимаваме. Така че и разбира се, превеждаме ноти. Някои ученици ми донасят нещо да проверя дали е точно превел, но, нали, написал. И аз, разбира се, го преглеждам и го давам. Но се радва много, така че, както знаете, нали, много ученици съм имал. И да, които... Да, нека да кажем и за да, тях няколко дума. Да, това исках да ви дума. Попитам. Понеже сте имал много дълъг път, изминал сте дълъг път на творчество и имате много ученици. Да. Така, нещичко да ни разкажете за някои, които се спомняте, да, нещо, добре, което има по-интересно. Не, вижте, кога за учител в семинарията ма повика, нали, така, епископ Евлоги. Но за Пловдивската духовна семинария. Да, Пловдивската семинария, да, така. И, нали, така, аз почнах да преподавам там, нали, по пели, нали, така, пели, водих упражненията и такова, и хора също водих. Имайте предвид, че ученици, които имах там, бяха много музикални, някои от тях. Изваредно много музикални момчета. Нали, така? И имаше, разбира се, и някои според дармата му, който ме даде. Но там имаше много музикални, когато бех аз. И това спомогна да се направи един много хубав хор, с който сме излизали на празници през време на такова в семинарията. Имате концертни изяви. Да, и след това е в много градове в България. Даже ходихме в Атина. Ходихме в Атина и изнесахме концерт в Атина. Разбрахте ли?
бяхме в митрополитския храм в Атина. Чудесно, това разбрах, е голям успех. Нали? И имам го записано това нещо. На диск, предполагам. Това в касета беше тогава. Така. Те искам да ви кажа, нали, те, че всичките тези неща така, радват не само мене, радват и учениците, нали така. Та, някои от тях, разбира се, са станали отлични певци, както са тук. Както ги виждате, нали, тук да пеят. Други са станали монаси. В Рилския манастир има доста. Свещеници има, игумени има, архимандрити има. Един има в Атена архимандрит станал. Ваш учени. Да. Те искам да ви кажа, нали, аз се радвам за тези неща. Това е едно удовлетворение за труда, който сте извършил. Да. И те, нали, така са така доволни от мен. Да. С добри спомени, с добри като учител, спомени. Като човек, да. Човек, който им помага. Колкото може, е нали, така направих. Но вече станаха на 80 години. Нямам такива вече, нали, възможности, така, нали, колкото мога върша вече. Е, срещу природата човек няма как да върви, но нека Бог да ви дава много здраве, да. Защото това, което вършите, са богоугодни дела и колкото повече имате възможност да творите, ще оставите много полезни неща зад гърба си и надявам се, че всички те ще влезнат в употреба. Да, смятам, че полека-полека ще... Това, защото, нали, имаме много светии, български светии, които нямат служби. Да, има такива. Разбрахте ли ме сега? Имаме има български светии, няма определени служби. Няма служби. Да. Е, как ще, как да го такова? Има една книга, наречена Общак. Тази книга Общак, нали, така се поставя само името. Примерно, преподобен. Цялата служба е на преподобен. Има на мъченик службите, на так. Само поставяйте името и почваш да пееш. Да. Прямо характерни неща за мъченика ги няма. Да, които касаят общи. Лично живота. Това са общи неща. Общи, така. Има да. Такъв. Нали, направил го, ми казва, че го е написал свети Климент. Да. Този общак. Този общак. Така се казва. Сега се, нали... Тър. Има много служби за така, трябва да се напишат. И разбира се, да се тачат теми. Да. Тези служби да бъдат конкретизирани за и носят характерните белези, които касаят определени светия, когато да. Се насочени към определено име. Да. Е, например, ти Георги Нови Софийски, днеск. Да. Което, днес нали, да. Който, който е, е, са го изгоряли, нали, така, турците в София. Нали? Има за него служба. 1515 година. Има за него. Ма не за всички. Да. За по-известните, по-известните има. Да. Този, нали, така, знае, много, знае, много добре знаете, нали, дядо Партений. Да. Епископ Партений, той е написал много служби. Нали? Но не на всички светии. Колкото му жал написал човек. Да. Е, то е така. Трябва да се продължава. Трябва да се продължават. И това е също... мислите ли, че след вас ще има кой да продължи вашия път? Оставите ли, бихте ли искали да оставите на някой това всичко с с препоръки, с послание да бъде продължено вашето дело? Имате ли нещо конкретно? Аз вижте, кой ще ви кажа. Някой път, нали, искат да учат църковно пеене. И аз им казвам така, без да се научите да четете, няма да се научите да пеете. Ами, да. Защото гледаме, нали, това църковно-славянския текст, а правим грешки на него. Какво пеене ще бъде? Той турга други ударения, без да иска. Да. Не можеш да четеш текста, а отиваш да пееш, ти грешиш. Езикът е, нали, той е такова, класически език, написан от светии. Стикери или методи, другите са, нали, усъвършенствали това, стиклимите. Това са светии. Написали, нали, език, на който четем и то от светии. Да. Какво по-хубаво от нас, за нас. Нали, за, тока, нали, за българската църква. Та,
трябва да се научи много добре, нали, този език. Тогава да може да пише. Не може, не си. Много е трудно. Трябва да има и пособия. Да. Например, не съществува, много такъв кратък има един, не съществува гръцко църковно-славянски речник. Примерно, да, намираш някоя служба на гръцки език, на български цветия. Не можеш ли да я приведеш, защото нямаш речник. Няма такъв речник, няма пособие. Няма такъв речник. И ще ти, дори да я намериш, да, ако не си вещ и ако не знаеш добре гръцки език, няма как да я приведеш на църковно-славянски. Как да се научен човек? Тоест имаме и липса на пособие. Да. Дали може да се помисли по този въпрос? Ами, че го питахме на много места, не може да намерим. Няма. Няма такъв. Има един много опростен, да е много кратък. А иначе това е огромен труд да се направи един такъв речник. Предполагам, че това ще отнеме много години, нали, защото на времето, това е много така, трудоемко. На времето, нали, този в Рилския манастир, Неофит, да, Рилски, той е направил един речник от славянски на гръцки. И той съществува такъв. И аз го имам. И много хора го имат. И много ученици го имат. Славянски, да, на гръцки. Обаче, обратното не го е направил. Сега, защо? Не мога да. Дали има време или няма кой да е. Но да, той знае много добре езика. Понеже, нали, преподавал там, нали, както знаете. Та, това е, което съм мога да ви кажа, нали, и разбира се, живот и здраве, ще продължаваме колкото можем. Да. Дай Боже. Какво е вашето мнение, как мислите за изучаването на предмета религия православие в училището? Вие как виждате нещата? За въвеждането на вероучението, нали така, може да се каже, че точно за това съвсем правилно и разбираемо, нали така, е направила Българската православна църква за възвръщване на вероучението, нали така, по настояване на Светия Синод беше създадена комисия. Да. Нали така, за възвръщване на изучаването на вероучението в българското училище. Във всички православни храмове, манастири бяха организирани такива събирани на подписи. Да, на това нещо. Верно, имаше такъв период. И на 24 септември 2010 година, както знаете, Българската църква беше организирала в София общо национално многохилядно мирно шествие от НДК до храм Св. Александър Невски. Да. Пред който се извърши, нали, молебен, нали така. Много силен момент, да, беше. Аз също съм присъствал, да, на него. Това беше много силен момент. Да. Нали, и митинг за подкрепа на възвръщането на вероучението в България. Нали така. Истината е тази, както ви знаете. Исторически факт е, че българското училище е рожба на християнската вяра и църквата. Църква. Избахте ме. От църквата е изизната. Избахте ме. Thank you.
А ние днес, какво да ви кажа сега, разбира се, аз съм за въвеждането на това, какво може. Това е невъзможно. Добре, добре, Дима, сякаш има едно отстъпление от това въвеждане на православието, на религия, предмета религия, православие в училищата и не виждам защо родителите трябва да изпитват някакъв страх от това, че този предмет ще бъде включен като задължителен, защото все пак България е християнска държава. Да. Ние сме оцелели благодарение на нашите манастири. Там е запазен нашия етнос. Това е една история, която няма как да бъде скрита и покрита, защото е факт. В тъмни години, когато е бил застрашен българския етнос, православните храмове, манастирите, те са съхранили нашия етнос. Няма как това да го отметнем с лека ръка, да махнем с лека ръка и да кажем, не, това не е така. Напротив, и затова не виждам защо трябва да има притеснение от страна на някои родители, че в училището ще има въведено такъв предмет. Не може. Значи, трябва да се въведе. Всеко едно закъснение лошо действа. Да. Това лошо. Не е в наша полза. Никак не е полза. Не е в полза, полза, разбира се, на България, на въобще на младеща. Да, нали не така? Е полза нито на децата, нито на родителите. Да. Като виждам някой път в църква да влизат нали, някои младежи. Млади хора. С така, както трябва. Някой брат така полека, полека. С почет, с уважение. Да? И на нас не става така. Драго, разбира се. Нали? Да. После други. Извинявам се, че отиваме дълбоко на нещата. Нали? Отиват и правят брак, без да се венчават. Какво на какво прилича това нещо? Ако, например, преди турското робство, ако да вземем, някой би го направил така, ще го изфърлят. Ще го имат като еретик. Или какво ли не още? Ма не може така да бъде това нещо. И всичко това, ако не се изучава, и ако не се прилага да се знае, разбира се, от скамейката, от ученическата скамейка, Как ще знае това дете? Да, така е. Така е, но ние трябва да имаме една увереност и една истина. Да. Тоест, пристъпвайки към олтара, пристъпвайки към сключването на църковен брак, да. Родители, младеща, която встъпва, те трябва да са уверени в това, което правят. Те трябва да знаят истината, трябва да знаят същността, а не просто, че от гражданското ще отидем в църквата, защото то така напоследък стана модерно. Ама, що за приказки са това? И аз не съм съгласна с тези виждания. Пристъпиш ли към алтара, ти трябва да знаеш какво правиш. Да си уверен. Това е истина. Божествено там. Отиваме към Бога. Естествено, да. И затова трябва да се изучават тези неща. Да. Ти заставаш там пред свещенослужителя, който е връзката на човека с Бога. Да. И трябва да знаеш какво обещаваш. И това, което казваш, трябва да си го осъзнал. И другия вариант, който е, имаме църковен брак, след това настъпва развод. Но църковният брак си остава. Това е така, защото хората не са осъзнали истинността на църковния брак. Да. А пък вие сте прав, ако всичко това е въведено в училище, ако за тези неща се говорят и децата израстват с тази истина. Разбира се, той ще разбере какво значението на това нещо. Той не знае нищо. Няма понятие от тези неща. Така, няма как да искаме от тях, ако не сме ги научили, или ако ние може да искаме да ги научим, но дали ще ни бъде дадена тази възможност да го направим, защото това не зависи само от нас, богословите. Има много неща, които не зависят от нас. Вижте го, в някои такова, нали, държави отиват някакви да работят. Отивате, дай си кръщеното. Нямам кръщено. Да отидеш да се кръстиш, тогава да дойдеш. Да. Не е никак, разбира се, такова смешно това положение. Какво е това? Дай си кръщеното. Продължава да си върви той така. Къде е това нещо? Така е. Когато е създадена България, говорим за християнска държава. От тогава
доколко години, разбира се, преди се е било както трябва. Винаги е имало училища, килини ли ще бъдат, какви ще бъдат, златния век на българската книжина. Само да си го помислим, ако голяма ще църквата, какво ще пише той там? Така е. Много историята говори за запазване на етноса, благодарение на нашите манастири, благодарение на нашите църковни пастири. Има хора, които се интересуват, но само за да го види, да го разгледа и за да го знае. Но няма божественото вътре, защото не му е предадено. Не е то. Не че няма литература. Ние взима той да чете. А когато е в училището, друго е. Тогава ще е се изпита. Различно. Ще се поговори. Така. И те ще има и въпроси, разбира се, от учениците към преподавателя. И ще има така разцвет на нещата. Разбира се, нещата ще бъдат осъзнати тогава, да. Определено. Нещата ще бъдат осъзнати и една голяма част. Искаме. Да, искаме. Не само искаме, аз искам. И се надяваме. Да, значи трябва да се направи това нещо. Искаме и искрено се надяваме, че ще дойде един такъв момент, когато наистина този предмет ще бъде въведен в училището като е задължителен предмет и ще има хора, които наистина с желание ще изучават. Това е истината, това е нашия живот. Ние сме християнска държава. Да. Много ви благодаря. И аз благодаря, нали така. За това, че отделихте от времето си. Уважаеми зрители, при нас днес беше господин Аргир Малчев. Довиждане от нас и до нови срещи. Благодаря.